Подписка срещу уволнението на дългогодишния директор на професионалната гимназия по каменоделство в Конино Стефан Стефанов организират в социалните мрежи преподаватели и бивши възпитаници. Той е дисциплинарно освободен на 8 февруари от министъра на културата Боил Банов, на чието подчинение е училището. Директорът не е имал предишни нарушения или предупреждения преди да се стигне до крайната мярка. Мотиви няма, просто пречи на някои властимащи да съсипят училището. Стефан Стефанов бе категоричен, че ще си търси правата в съда. Според него, уволнението му е насочено към самото училище. Ами разбира се, училището трябва да върви напред. А някои господа не искат то да върви напред и затова се получават и истории. Затова и необходимо моето освобождаване, защото стожера като го няма, нали знаете какво става. Днес ученици, родители и преподаватели излязоха в подкрепа на Стефан Стефанов. Учителите, които членуват в двата синдиката на КТ Подкрепа и синдиката на българските учители към КНСБ, излязоха с протестна декларация, адресирана до президента, министър-председателя, министъра на културата, Народното събрание, народните представители от Врачански избирателен район. Чрез нея те изразяват своето несъгласие с, цитирам, несправедливото уволнение на Стефан Стефанов. В документа е подчертано, че това е човекът положил титанични усилия в продължение на едно десетилетие за съхраняване и процъфтяване на единственото по рода си училище на Балканите. Чрез декларацията си преподавателите призоваха министъра на културата да преразгледа решението си и да поправи допуснатата несправедливост.